хора, сега ще играем на Дъни Сървър с една моя приятелка. Али. Сега чакам да влезне в играта и ще започнем. Първо ще... Ето я. Няма я. Опа. Окей, първо ще започнем с разглеждане на скиновете, които имам. Ето скиновете. Готови. Примерно някой мен почте кожи. Ето. Това примерно е какао. Брайни. Ето. Повечето са сега купени. Да, доста от тях. Ако имате въпроси, после след видеото може да ги зададете в коментарите. Аз ще ги изслушам, ще ги изгледам. По-точно ще ги прочета. Да, извинявам се. Ги прочета и ще ви отговоря. Ако искате да снимаме още такива видеа, може да ми пишете в коментарите. Или пък нещо конкретно. Ако искате, може също да ми пишете в коментарите. Също ако искате да рекламирам други игри, в смисъл да правя видеа на тях, може да ми пишете пак в коментарите. Също ще ви помоля, понеже моят канал все още се развива и е новичък, да харесате това видео и да се абонирате за канала ми. Моля. Това е за вас. Така, да продължаваме. И сега ще ви покажем как сега да бъдем дистлором. И да, понякога има такива бъгове. Айде, Али. Сега ще гласуваме за хора. Отпочваме. Така, хора, ето почваме играта. Ето, въртиме се. Пускаме Hello, да разберем, че сме добри. Така, играеме сега с тези неземни, земни, извънземни. Ето е Али. Ние сме доста добри приятелки. Ето, в смисъл, Биби, Ловер, те принцип пасират. И сега ще мина само един етаж, колкото за пробвам да ви покажа как се играе. Сега докато намеря машинка, ще го спра малко на стрелкичката тук. Ще го спра колкото да намеря машинка. Ето, от сега ще върха. Ето и това са обикновени машинки. И не трябва да изпускаме. Просто малко ни бълва телефона, когато правя видеа. Али, коя година е създаден Dungeons World? През 2024. Благодаря. Ето, ако човек е така ви помоли да помните, вие най-любезно му дайте. За да ви мислят за добри хора. А за не от качалки паднали от Марс. Да. Ето. Сега влизаме вътре в кабинката. Функцията на това зайче е да пуска пайчета. Сега искам тук да направя нещо специално с вас. Мога да бъде. Ето. Който иска да го вземе. Окей, Хабибито го взе. Окей, хора. Ако имате някакви въпроси относно видеото, трябва да ви обаче много стейк. Това са стейките. За тях можете да се купувате неща от магазина на Дънти. Да. Окей. Айде. Така. Чао от мен. Чао, приятели.